Добър ден на всички! Добре дошли! Навярно знаете къде се намирате и къде е вашата изложба. Това е художествена галерия професор Веселин Стайков. Радостно е, че ни гостувате. До края на месеца ще имаме удоволствието ние, нали, жителите на град Пещера, а също така и гости на града, да разгледаме вашите малки истории, вашите фотографии. Тук е момента, може би, да благодарим на господин Гьошев, благодарение на който ви въвежда в света на фотографията. Сега ще дам думата на Николинка Костадинова, за да ни каже малко повече за вашите малки истории. Заповядай! Нашите малки истории е изложбата, която откриваме днес в художествена галерия професор Веселин Стайков, град Пещера. Ние идваме от Брацигово и се гордеем, че живеем в този град. Красив град, със славно историческо минало. С моите приятели от фото и видеоклуба, с фото апарати на рано, често се разхождаме из покрайнините на Пещера и Брацигово. Поглеждаш ги през обектива на фотоапарата, уловихме гледки от Бекови скали, до град Пещера, Люката на любовта, от Розовски вриз, от язовир Батак. Понякога с господин Гьошев правим кратки видеоклипове или се разхождаме покрай градини с аромат на рози, покрай цъфнали дървета, покрай потънали в зелена села, покрай поле с лавандула на село Капитан Димитриево. И снимаме всичко, което е интересно и красиво. А това красивото ще го запазим в нас завинаги. Тази изложба е благодарение на подкрепата, която имаме от госпожа Николова и е ректор на комплекса за социални услуги за деца и семейства. От ръководството на община Брацигово. От подкрепата, която имаме от Алини, бизнес сервис ЕАД, град София. Искам да благодаря на община Пещера за гостоприемството, за да ползваме тази прекрасна галерия. Искам да благодаря и на всички, които ни подкрепиха и помагаха да направим тази и наша изложба. Още един път благодаря. А сега давам думата на госпожа Надежда Казакова, Ахмет, на община Брацигово. Уважаема госпожо Стоянова, госпожо Николова, дами и господа, скъпи деца! За мен е изключително удоволствие, че в рамките на по-малко от 2 месеца ви откриват втора изложба нашите малки истории, като предишната е в нашия исторически музей в град Брацигово и все още е там. А сега сте вече в художествена галерия, която е много по-голяма и изискана. Благодарим на община Пещера за това. И ще имате още повече аудитория, която ще се запознае с вашата дейност, която правите. Обикновено лятото е сезон, в който всеки почива и ходи на море. Знам, че вие бяхте на море, но въпреки почивката, вие продължавате да творите, така че при вас нещата се случват непрекъснато. Искам да благодаря на господин Гьошев, защото той остана един от най-добрите приятели на комплекса, които и до ден днешен продължават да работят за вас, защото е много важно да има кой да се занимава с вас и да ви учи на неща, които ще ви бъдат от винаги в полза в живота. Така че пожелавам ви да откривате такива изложби и да заснемете най-скъпите моменти от своя живот, изложбите да бъдат в още по-големи галерии и отново да бъдем заедно. Щастливо лято, още малко от ваканцията и много успехи през следващата година! Уважаема госпожо Казакова, уважаема госпожо Николова, уважаема госпожо Връбчева, скъпи деца, и представители на екипа от комплекса за социални услуги в град Брацигово. Впечатлена съм от качеството на фотографиите, които виждаме днес в галерия професор Веселин Стайков. Не се виждат често толкова красиви фотографии, толкова удовлетворени, с толкова много емоция и с толкова много приятелски чувства, изразени в тях. Радвам се, че може да сме домати на тази прекрасна изложба. Сега разбирам, че това е втора изложба на клуба. Ще се радвам да видя и първата изложба.
Непременно бих искала даже да я видя. Разбира се, че признателността към вашите усилия, признателност и за труда на вашия ръководител, на господин Дьошев, поздравление за него, поздравление за всички вас, които подкрепяте тези страхотни деца, да уловят точния момент, да уловят точните емоции, тези красиви места на народното място. Пожелавам успех на изложбата, пожелавам много здраве, весело лято на децата, на всички вас, които се грижите за тях и които имате отношение към работата на клуба, и отново заповядайте за успех. Господин Никол, заповядайте. Деца, можете да заповядате, да се почерпите по едно бомбонче и всички заедно да разгледаме вашите истории, а дори и да не ги разкажете.